Здравейте хора, днеска ще смесваме цветове. Първо започваме с синьото, след това ще добавим и жълто. Така. Я да видим какво ще се получи. Много хубав цвят, между другото. Окей. Така. Сега ще смесваме розовото и оранжевото. Така. Хубаво. И аз сега да видим цвета му. Вижте по средата. Станало е съвършено просто. Даже това ми е по-любимият цвят от оранжевите, разбира се. Така, сега червено и бяло. Така. Аз предварително знам какво ще се получи. Пак червено, разбира се. Ама по-хубав цвят. По-светъл. И за накрая зелено и тъмно лилаво. Така. Оле, много хубав цвят. Горе-долу хубав де. И разбира се, даже мечката ви го казва, абонирайте се за канала и да знаете, че ви обичам. Благодаря ви, чао!